Какво трябва да знам, когато искам да нарисувам пейзаж през деня, по време на залез, при вечер и когато настане нощ? Преди да продължа, искам да ви поканя. Посетете моята персонална страница rizov-art.com. В нея може да разгледате и да пожелаете да си купите моя картина или репродукция на такава. Също ще намерите и кратко инфо за мен, както и можете да видите малко от моите сториборд и концепт арт работи. Сега продължавам напред. Започвам с скици на проста пейзажна композиция, която ще пресъздам на 4 малки платна 20 на 20 см, в които ще приложа закономерностите за грамотно изобразяване на дневен, по време на залез, при вечер и нощен пейзажи. В композицията ще си нарисувам на преден план едно високо дърво, ливада и път, който навътре минава покрай второ дърво и води към гора в задния план, а на 2/3 от останалата площ ще бъде небето с облаци. Облаците са важен композиционен елемент, който ще ми помогне да създам усещане за дълбочина. Това ще постигна, когато приложа закономерностите по перспектива или, гледайки на облаците като обеми подобни на кубове, в предния план те ще бъдат най-големи и раздалечени. Навътре към хоризонта постепенно ще започнат да се застъпват, като най-отдалечените буквално ще образуват един дълъг, привидно общ обем. Вече съм готов с рисунката на изгледа и в 4 малки платна. Следва да си направя много бързи и транспарентни подложки. За дневната покривам бялото с топла и светла подложка. За залеза още малко по-топла и охриста. За привечерния изглед по-хладна и тъмна основа, но все така прозрачна. И за нощната студена и тонално най-тъмна подложка. И за 4 използвам почти акварелно боята с обезмерисен терпентин. Те бързо ще изсъхнат. За първият изглед ще нарисувам летен дневен пейзаж. Има значение дали денят е слънчев и безоблачен или облачен и мрачен. Тук рисувам приятен слънчев ден с не много бели облаци в небето. Следва да приложа това, което знам, а то е: небето следва да нарисувам, като в най-горната си част то ще бъде най-тъмно тонално и студено. В средната си част следва да бъде по-светло, почти неутрално, и към хоризонта най-светло и топло осветено. Защо това е така? Ще нагледя с една много опростена схема. Тя ми помага да проследя какво се случва с слънчевата светлина и как трябва да я отразя, приложа в моята картина. Като пропускам много подробности, обръщам внимание само на това. Навлизайки през атмосферата, не всички цветове еднакво успешно я преминават. В тази така наречена от художниците пейзажисти мръсна среда, най-късата вълна или синият цвят от цветовия спектър на светлината бива погълнат и само частично той присъства, докато по-дългите вълни или цветовете жълто, оранжево и червено достигат до земната повърхност и обекти. Така те ни дават топла светлина. Ще обобщя относно условният ми летен пейзаж, който рисувам. Небето рисувам като от студено в горната част към хоризонта става по-светло и топло. Облаците, тези на преден план, са с студена отразена светлина от небето и топли сенки, отразяващи земната повърхност. Към средата те са неутрално осветени и в сянката си, и към хоризонта далечината с топла осветеност и студени сенки.
Как това дневно лятно слънце със светлината си въздейства на земната част в този условен пейзаж? Задния план, който в случая се явява не много отдалечена гора, е нужно да се направи в зеленикаво-синкав цвят. Знаем, че в далечина използваме студени и светлени тонове, така получаваме оптична дълбочина в картината. Или както обичаме да казваме, получаваме въздух, въздушна перспектива. Листните маси на дърветата са по-тъмни тонално, като следва осветената им част да бъде в топли, светли, жълто или оранжево-зелени цветове, без бяло, а в сянката студени и тъмни, зелено-сини и зелено-виолетови с погасена цветност тонове. За хоризонталната плоскост, която се явяват ливадите с пътя, разбираемо са по-светли от дърветата и гората. Слънчевата светлина директно пада, като за тук също се отнася топла осветеност с студени сенки. Спазвайки съответната закономерност, съвсем примерно постигам този условен изглед на летен пейзаж. Това съвсем още не би могло да се нарече картина. Вероятно, по-натам ще го довърша. Продължавам с втория изглед летен залез. Интересно е да се види как ще се промени въздействието на една и съща композиция, но с различен колорит. Започвам отново с небето. Отново си го разделям на 3 зони. Първата най-горе, най-тънка и в най-студен, почти неутрален небесен тон. Втората зона следва да нарисувам по-светла и много по-топла. Там ще се намира и слънцето, което ще свети в контражур зад групата от облаци в задния план. И в най-долната зона добавям още повече топлина с повече оранжеви моменти. Облаците, същите както и в първия изглед, сега предстои да бъдат по-тъмни, тъй като слънцето е вече ниско и зад тях. Препоръчително е въобще да не се използва синьо за замесването на цветовете. Използвайки умбра и охра в забъркването на сивеещите тонове, положени над жълто-оранжевата вече основа, започват оптично да изглеждат студено с синкаво-виолетови оттенъци. Разбираемо, след като светлината значително намаля с напредването на залеза, дърветата, гората и полята потъмняват в студени тъмни тонове, като изключим малкото места, където слънцето остава драматични оранжеви рефлекси. Следва сенките да бъдат топли, а светлите зони студени, отражавайки небосвода. Спазваме закономерността, че в задния план е нужно да синее, в средния план да зеленее, а в предния да червенее, за да имаме дълбочина, принципно казано. Получават се доста сложни тъмни тонове и усещането за намалената светлина е на лице. Въпреки условността и явната незавършеност, поставени една до друга, картинките ясно илюстрират закономерностите. В слънчевия ден топло осветени зони и студени сенки, а на залез хладни, светли, отражаващи небето зони с топли сенки в дълбочина, но все още студени в общите си маси. Идва ред на изгледа при вечер. Тук, за разлика от предходните два, в небето следва обратен градиент или от топло към студено в посока хоризонта. В горната част сравнително по-тъмен тон, но с топъл оттенък в сравнение с залеза, и надолу следва затъмняване с преобладаващ студен синкаво-виолетов оттенък. Въобще състоянието при вечер е изцяло построено от много фино замесени сложни оттенъци, без всякакви чисти цветове.
Обичайно при вечер небето се изчиства и става безоблачно, като само тук-там преминават малки тънки облачета, които, отново маркирам, леко са студени, финно сиви кафеникави петна. Добавям внимателно и луната в полумесец. Нямаме вече никакъв източник на светлина. Слънцето потъва зад хоризонта. Все пак, въпреки че всичко започва да потъва в мрак, следва да спазя отново логиката. Задния план гора ще бъде в много по-хладен, синкав, тъмен тон. Полята в по-светъл сложен зелен с примеси на червено в най-близката част и силуетите на дърветата в по-тъмно, топло кафеникаво зелено. Пътят ще направя в сребристо-зеленикави оттенъци с топли сенки покрай краищата му. Условно на този етап готов е и етюдът при вечер. Редя трите готови работи една до друга и се радвам колко различни настроения будят. Нощ. Луната, която свети с отразената си светлина, е единствен източник през нощта в природата. Това означава само едно – студена осветеност и топли сенки. Започвам с небето, което е абсолютно тъмно, там където се вижда между облаците. С чиста четка отбелязвам и лунния диск. В тъмнината гората отзад е тъмен силует, една обща маса. Най-тъмни са силуетите на двете дървета. Рисувам и облаците, които са сложен оттенък от умбра, охра и ултрамарин. Колкото по-близо до луната са, стават все по-светли и студено сребристи. Хоризонталната повърхност на поляната трябва да бъде по-светла, в нея все пак има студена отразена светлина от луната, дори и минимална. Пътят ще направя с сребристи оттенъци. След това поработих още малко над облаците около луната и по сиянието й. И в тази работа трябва да се вложи още време, за да се превърне в картина. Но закономерността е спазена и спирам за сега до тук. Ето ги и четирите етюда заедно. Ден, залез, привечер и нощ. Макар и не завършени, всеки един от тях, смея да кажа, че носи характера на съответния избран момент от денонощието. Изкушавам се да ги видя как изглеждат в рамка и мисля, че това ме амбицира да се върна и да завърша всяка една от тях и да ги превърна в картини по-скоро. Изпитах истинско удоволствие, докато минавах през този процес, в който беше предизвикателство за толкова кратко време
да представя малка част от един много по-обширен материал. Вярвам, че съм ви бил полезен и интересен. И накрая да напомня, посетете моята персонална страница rizov-art.com. В нея може да разгледате и да пожелаете да си купите моя картина или репродукция на такава. Също ще намерите и кратко инфо за мен, както и можете да видите малко от моите сториборд и концепт арт работи.